Миналия четвъртък започна нова мини-кулинарна поредица в Преди обед с виртуозът в кухнята шеф Илиян Кустев, познат на зрителите от последния сезон на Фермата. Неговата професионална биография включва ресторанти с звезди Мишлен, където работят само най-добрите сред най-добрите. Там чините са абсолютно произведение на изкуството и съвсем не са по джоба на всеки. Днес обаче шеф Кустев ще е практичен и ще ни разкрие ястие достойно за най-критичното непце, но изискващо минимален бюджет. Венета Георгиева го предизвика, а как отговори той? Да видим. Да видим. Отново сме с шеф Кустев. Този път задачата също ще бъде сложна, защото искаме ястието, което ще приготвим, да се побере в рамките на до 10 лева. Добре. Какво Целта отговаряш? Е изпълнена. Отговарям с 24 годишен опит. В края на краищата. В случая ще направя едно ризото с пуширано яйце. Само че пушираното яйце прилагам една друга техника, която е сувит. Тоест яйцето се прави за 20 минути на 72 градуса в сувит. Сигурно ще може да го пошираме и по най-обикновения начин, Абсолютно, защото по това най-обикновения начин 72 може да градуса се стана пошира. сложно и респектираш много. Разбира се, но пък малко по-различен е ефект. Така, за рецептата съм приготвил, накиснал съм булгур, който ще направя като ризото. Сиренето, което съм приготвил на купчета, е бри и халуми. Тук имам тиква на купчета, според сезона, микс от различни семки с сусам, дифлук и малко каперси за аромат. За финал отгоре ще сложа малко рукола салата с кълнове. Ще покажа как се прави ризото, без значение дали е с булгур или е с ориз. Има една основна техника и едно основно правило, което гласи, че бульонът трябва да е топъл, когато готвим ризото. С всички италианци, с които съм готвил, те ползват само и единствено дървена шпатула за ризотото. Ти сложи булгура, който беше предварително накиснат за ориза. Как е? Така, сега съвсем, той е леко набъбнал, сега ще го свара, ще го сготвя по-скоро до, т.е. и варене, до степен, в която е алденте, така нареченото, почти сготвено. Почти е готово. Слагам тиквата, купчетата, които предварително съм бланширал. Те също са до степен хрупкаво, за да им се нарушава структурата. Слагам дивия лук. Съвсем малко каперси ще сложа. Това нещо при всички положения влиза в нашия бюджет от 10 лева. Да не кажа, че влизаме в бюджет под 5 лева. С сирената не съм сигурна. Скъпия продукт всъщност е само брито. Защото халумито не е чак толкова скъпо, а и ние няма да сложим кой знае колко. Примерно една лъжица, ако е 30 грама да наречем, ще сложим 3 лъжици. По-малко от 100 грама. По-малко от 100 грама. Накрая ще сложа ядките, около една супена лъжица ядки. Почваме да аранжираме чинията. Сега ще покажа как изглежда това сувит яйце. Както се разбрахме, може да си е Обикновено пуширано яйце. Ето виж как се получава. ...20 минути на 72 градуса и половина. Е този И ефект. се получава този ефект. Ще си вкуса малко руколата и ще я сложа отгоре. Това е моята интерпретация. Бюджетна. Максимум 3-4 лева, която струва. И е от булгур с тиква, сезонно, ядки, 2 вида сирена, пуширано яйце или по-скоро сувидното яйце, както ти казах,
и салата от рукола с балсамов оцет и зехтин. Супер елементарно, лесно, всеки може да си го приготви вкъщи.